Многократно е намалял невъзстановеният данъчен кредит, отчетоха днес от Националната агенция за приходите. Ако към 31 декември 2010 година той е бил 4 милиона 505 069 лева, то 3 години по-късно той е в размер на 303 627 лева. Сумата касае 15 фирми, уточни директорът на Русенския приходен офис Йордан Йорданов. Бизнеса е станал също по-коректен в партньорските си взаимоотношения с приходната администрация. Тоест, резултата на това двустранно партньорство, на тази колегиалност и сътрудничество, защото ние не сме конкуренти с нашите клиенти, е именно това. 303 000 невъзстановен данъчен кредит към края на миналата година. Субектите с активна регистрация в офиса на НАП към 31 декември 2013 година са 33 507, от които самоосигуряващите се лица са 8201. Издадените персонални идентификационни кодове през 2013 година бележат ръст от 124,8 на 100 спрямо издадените през 2012 година и би могло да се каже, че всъщност те отразяват предпочитанията на клиентите в способите за комуникация с приходната администрация. На пресконференцията стана ясно още, че данъчните в Русе проверяват малолетно лице, на чието име има регистрирани недвижими имоти и луксозен автомобил. Това обаче не е тенденция, а единичен случай, който се засекли от НАП. Междувременно служителите на приходната администрация продължават да съпоставят придобити доходи и съответните разходи на задължените лица.